Получите ли добавена стойност от всичко това, което разбрахте и чухте тук? Да, защото спрях времето за себе си и имах възможност да чуя и други мнения по отношение на лидерството, на начина, по който други хора се развиват в други индустрии. Това беше полезно за мен. Кое от наученото бихте могли да приложите? Смятам, че прилагам голяма част всъщност от това, което говорихме днес вече в моята организация. Всъщност в моята компания аз развивам лидерите и ми се иска да са една идея по-добри неформални лидери на местата, на които се намират, така че това е моята добавена стойност и това, което ще продължим напред. Бих препоръчала този курс на всеки, който иска да се развива, на всеки, който иска да бъде лидер в своята организация, независимо дали това е предположено от неговата функция, т.е. независимо дали той е мениджър, управител и така нататък. Даже бих казала, че този курс е по-полезен за всички тези, които се намират на средно и дори по-ниско ниво в своята организация, но искат да направят промяната и имат мотивацията за това. Благодаря много. И аз.